много сте различна. Сякаш ще имате две лица. Едното е в онзи сериозния вид, в който вие сте в костюм, с добре подредената коса, а след това в фитнеса, а още по-късно и на рок-концерта. Обичате рок-музика, така ли? Да, много се зареждам от рок-музиката и почивам в същото време с рок. Няма как да ви видим на концерт, защото ходите с шапка, предполагам. Аз сега предлагам да ви заведа обаче в един рок-бар, който се строи в центъра на София. Страхотна изненада за мен. Приятна, благодаря, с удоволствие ще отида. Вие бихте ли идвали тук, сред обикновените младежи на тази музика да я слушате? Защо младежи? Няма само младежи. А какви ще има? Нищо файно, доста широк спектър от клиенти. И днешната младеж, тогава слуша млади групи, като днескашните. Ще има предвид, че всички, които слушат рок, са младежи. Аз така го разбирам, така че с удоволствие. Рок-културата важна ли е? Според вас тя може ли да отгледа здраво поколение? Казвате, че внука ви слуша рок. Ако ти си истински почитател, ти можеш да бъдеш много сериозен човек. Ти си изразходваш енергията в времето, в което слушаш музиката, в което танцуваш и се забавляваш и след това си един изключително сериозен и мотивиран човек. На коя група сте почитател вие? Признавам, че аз най-много обичам да слушам Металика. Аз така най-много обичам Unforgiven да слушам и то първата част. Но слушам всичко с голямо удоволствие. Сега, откакто ми подариха диска на Менуар, всъщност внука ми за това се вместо приказки в колата, когато е с мен слуша Менуар и истински кофе даже, без никой да го е учил на това. Просто явно му хареса музиката. Въпреки че тук е много хладничко и приятно, с тази хубава музика трябва да тръгваме към парка, нали така? Вие отивате с любимото внуче. Да, аз очаквам да се прибере от провинцията той и да мога да